Българите в чужбина настояват за равни права при осиновяване. След направените промени в Семейния кодекс, българските мигранти могат да осиновяват дете у нас само чрез процедурите, наложени за чуждите граждани. Тези промени в Семейния кодекс са в сериозна колизия с член 26 от Българската конституция. Защото говорим за български граждани, които по някакви си причини са напуснали България или по-скоро са временно пребиваващи в чужбина, те не могат да черпат своите права съгласно член 26 от Конституцията. В сегашното си състояние кодексът третира българите, живеещи в чужбина, наравно с чужденците и ги задължава да предприемат процедурите на международното осиновяване. За нашите сънародници зад граница това означава, че трябва да преминат през акредитирани посреднически организации за международно осиновяване, които са изключително скъпи, от порядъка на 15 000 евро. Много по-дълъг става и срока за вписване в регистъра на чакащите между 3 и 4 години. С тези проблеми вече се е сблъскала Деница Кацарова, която от години живее в Германия. На нас ни обясниха социалните служители, че ни отказват на базата на едно указателно писмо, издадено от Министерство на труда и социалната политика, в което указателно писмо се казва да бъдат спрени всички случаи, да бъдат издадени откази на всички, най-напред да бъдат помолени всички да се изтеглят документите доброволно. И ако те не го сторят, тогава да издадат отказ на базата на това, че не отговарят на новите изисквания. Аз бих искала да попитам по какъв начин едно указателно писмо може да замества нормативна разпоредба, каквато липсва. Причината. Според закона, всеки българин, живял повече от 9 месеца извън пределите на страната, се третира като чужденец. А за да осинови дете, то трябва да е получило 3 отказа от български граждани, живеещи в България, и да заплати по-високи държавни такси. Омбудсманът Гиньо Ганев призова осиновяването да не се превръща в доходоносен за държавата бизнес.